Студено това време, брат. Аз нямам коли за снимане. Да нямаш някаква интересна кола за снимане? Брат, интересна едва ли, ама ако искаш моята да снимаме е там, брат, ама не знам. Че тя май свири, Нема такова, брат. Да, добре, да. Наместим Здравейте, приятели! Днеска съм викнал един много опасен човек с много опасен автомобил да му снимаме колата, тъй като моите коли свършиха и вече нямам кола да снимам. Ще е по-добре. Имам такава неща. Иначе, освен за ферата, които някои хора може и да помнят, имаме такава Вектра, но не съм я карал никога, не ми трябва. Ма тя и пали ли? Да, бе. Да, колата е Opel Vectra, 2000 година, двойка дизел, кошницата, доста хубав мотор, Да си тръгне щом така, капи иначе има. Не, ти няма да се тръгваш, защото в автомобила има нещо много интересно, което според мен ще е интересно на уникалните ни зрители да го видят. Да, представи се и ти кой си, нали? Аз съм един белореченски селянин. Тук се намираме в моето скромно селце, някакво хале, което намерихме. Благодарим на Теке се Бяла река. Той вече фалира. Вече е частна собственост. Атанас се казвам. Да, село Бяла река Пловдивско. Да, какво да се представям? Карам Opel 20 годишен, 25. Върши ми работа. Деца вика, това е за мене, какво да ти кажа. В смисъл, то си е болест да караш Opel, то не е... Да, всеки се разболява без да иска и трудно се оздравява. И ти караш Volkswagen, в смисъл някакво си говорим. Да. A few moments later. И просто Аз карам майчинска кола, бе, брат. Брат, караш чичашка кола, бе. Не, бе, брат. 5 minutes later. Следователно аз съм красива майка. Не, ти си красив А педера. ти си Тъп шосер, брат. Опелджия, хайде кажи си го, кажи си го, знам си го, айде. Сега, какво искаме да обясним на нашите зрители по-конкретно, тъй като много са отплесни? Искаме да обясним, че ако не сте разбрали от интрото, това е автомобилът е аудиопроект. Чак пак проект. Чак пак аудио. Добре, извинявай. Добре, грубо, на каква стойност е музиката в колата? Ами то грубо тук вече не мога да говорим, защото нещата струват много пари, ама над 6000 лева до момента са набити за аудио. И предстоят поне още толкова сигурно следващите години. Ако колата не е сгнила до тогава, естествено. Но да, такъв е плана. Добре, от колко време имаш? Значи, може би вкъщи около 6 години. До ден днешен се кара всеки ден. Я до работа, я до... Няма да казваме какъв стил момичета. Но се кара всеки ден. Претърпяла е много неща, както може да забележим. Но това си е вече странична болест на шофьора, не на автомобила. Просто на Витоша не се ходи с ръчни. Особено бронята, както е фаната, не с види, а с пирони. Не бе, това е шестокстенен болт, бе. Така ли? Човек, айде сега подиграваш се. Извинявам се. Подиграваш се с Даже мен. Струва цели 50 стотинки този болт. От скъпите болтове. Да. Браво. Да, не е на правилното място, но няма значение. Абе, важното е, че стои. Да. Къде тръгна идеята ти за музика? По принцип, ти най-вероятно си присъствал на идеята ми за музика. Това е 11-ти клас, когато слагахме бас-каста на кафе-машината в Хасково. И оттам се запалих с това нещо и до ден днешен май няма седмица, в която да не съм заврян в багажника на тази щайга и да не правя някой кабел. Тъй като не съм милионер като тебе да карам, примерно, каза го, извинявай. Добре, аз си купих най-ефтиния Тигуан на обява, брат. Сега, защо му изкара се едно съм... Човек, имаш 30 коли у вас. Извиняй, да снимаш моята щайга. Да, и смятай колко ми харесва твоята кола, защото съм те викнал от тебе. Докосна ме. Извиняваме се на автозвук Ембо. Бате Веско, нищо лично, просто ми пречи на чистачките, брат. Просто, нали, да, много гадно беше залепен стикера. Съжалявам. Това казвам, бате Веско, нищо лично, просто чистачките задират заради стикера и затова го махам. Разкажи ми откъде почна всичко. Откъде почна всичко? Като цяло още от малък
Примерно обичах да бъркам в контактите, един път тока ме удари, аз не можах да му върна и оттам нататък кабелчета, жички от малък, едни колонки още от ранни детски години, после ги монтирах на колелото, после някакси пък ми дадаха книжка и оттам нататък реших, че трябва да слагам едни малки бас-касички и те с, нали, като мене и те растат. Колко бас-каси си сменил само в тази кола? В тази кола до момента най-вероятно, като ги смятам, осмицата, десятката смени 4 кутии. Може би около 7-8 кутии са минали през тази кола до този момент. А за усилватели няма да смятаме, защото и там, примерно... Един е мой. Също само да спомена, че нали, почнахме да излизаме и видях в неговата кола всичките музики и тем подобни и от него се запалих и аз да имам музики по моите коли, да. Той е бокука, който ме вкара в тази болест. Да си... Той, да. И постоянно му звъня и го за консултации за тем подобни. Нищо винаги... след малко ще ти оправим колата, не са. Да, бях харта, аз затова съм дошъл с нея да можеш да оправиш. Но всеки път, когато му звъня, разговора почва какво пак искаш и тем подобни. То по принцип винаги така се случва, че ми звъниш в момент, в който не ми е много удобно да говоря. Но това не означава, че спирам да говоря. Доста често се случва да съм в тоалетната, когато ми звъниш. През цялото време говорим, нали, колко е шумна тая кола и колко много музика има, пък така и не сме я показали. Покажи. Както аз винаги обичам да казвам, аз никога нищо не крия. Всичко е на показ. Ето и в случая. Нищо особено. Една 15-чица скромна. Къстъм изработка, правена от един много звяр софиянец. Събрани части от MTM, от Sundowny, от къстъм бобина от карбон, капачката също. Дето се вика... Какви ватове? Не е известно. В смисъл, за да изтестваме този говорител, най-вероятно трябва бобината да светне като крушка, така че не мисля да я тествам, но в момента около 6 кВт, само леко подмирисва и се свири. Така да го кажем. Справя се добре. Кутията има още доста заигравки, които трябва да се случат с нея. Сега затова по принцип държа права, за да мога да си товаря тук в тази малката част някакви багажи. Но иначе през другото време я слушам така. Все още тествам, така да го кажем. Отзад са наредени пейките, които след малко ще покажем, нали, да видят хората. И това е. После мога да покажем и какъв модерен акумулатор е монтиран отпред под капака. Мисля, че ще бъде интересен кадър. Да, това е музичката, не е нещо особено. Отливки на вратите, които също мога да покажем от фибростъкло. И като един типичен Opel J, тъй като тия коли имат леки проблеми, естествено си хоря с резервен компютър в багажника, за да не ви да стане нещо. Да, това е. И сега това тук всичкото какво е? Това всичкото нещо е реално магията на цялата ситуация, дето се случва тук. Един 12 кВт моноблок на Sound Digital с едни малко такива тънки заварачни кабели, буквално се ползват за това. От другия край е усилвателя за предните врати, които също ще покажем след малко. Дистрибутори за цялото това напрежение. Отзад се вижда и лития, който, нали, модерният акумулатор отпред, реално, вече отзад. Можеш ли да обясниш какво прави лития и защо е значи, по-добър? лития общо взето, за разликата му от киселинен или AGM или така нататък, другите технологии акумулатори, че това нещо първо е доста по-малко като обем, зарежда се на малко по-високо напрежение, в случая колата се зарежда на около 15,3 волта и може да отдава изключително много ток, в случая около 800 ампера без проблем може да ги предостави на тези сладури отзад на седалката, тъй като един обикновен киселин акумулатор на такова нещо буквално сме му сгъвали клетките вътре от претоварване. Следователно за сериозна музика трябва да се мине на лития. Тъй като или трябва да наредиш 10 акумулатора отзад и те пак ще клякат в един момент. Тук примерно държиш постоянни 15 волта, нали, при товар до 13 и нещо да паднеш, но тъй като аз не дърпам толкова много, се придържам около 14,3-4. Много смешна история. Тъкмо за ефирата аз се нареждам, нали, малко по-сериозната музика, която, нали, няма нищо общо с това, но все пак му звъня и му казвам, нали, че гледам как ми пада волтажа, нали, откакто от 13,5 пада на 10 и той вика, това е нормално, нали, няма проблем. И аз, затваряйки телефона, да си го оставя в таблото, пред мен е един автобус спира и аз се удрям в автобуса. Фул хора от всякъде и се обръщат към мен, ме гледат и аз от срам си продължих. И сега си викам, няма да спирам, нали, гледам зад мен дали прави
правя дирел, дали съм пъкнал радиатор или нещо такова. Нищо не тече, спирам малко по-надолу и какво да видя, нищо няма на бронята, освен че ауспаха се беше отбелязал така на бронята. Тя моята... Той е виновен. Аз съм виновен, все пак аз съм виновен. Да, Спри да ми звъниш, има и на това решение. Няма как. Аз имам абонамент към TXD Audio. Това е SPL технология. Това е белореченски механизъм за врата. Но да, мисля, че това са отливки, правени от тези моите две ръце за 4 дена стигнаха и до тапицерия. Говорители, както обичам да им казвам, педалските Pride, високи первол, хранят се на 300 вата на врата в момента, като до пролетта се надявам вече да се хранят на 600. Пак същите говорители. Те са по 300 РМС единия. Като са модвани, така че държат и на над 300 вата вече. Особено CD Pioneer, типичната 520, която ще видиш в сигурно стотици коли в България. Ефтино и читаво. Ама не е Делфин, брат. Едно Делфинче, колко ще заспя на тази кола? PRS-80 виждал ли си? Аз имах DFP 7700. PRS е още по-брутално. Знам, ама Да, един примерно... наш общ приятел му го бях дал, защото има ретро кола, едно BMW 34. Ти забравя да ти го върне ли? После. И го заклещи в таблото, аз си го поисках и той тръгна да го сваля, но пък на екрана и в момента не свети. Но... да, и тъй като е къстофон на 30 години, никъде не може да намерим екран и в момента къстофона стои. Случват се и такива инциденти, примерно едната вечер, като бяхме вкарали в гаража и нещо не можехме да оцелим пина на сирито. Екрана му се случиха подобни неща, но не отвадени от табло. Да, иначе като доработка, може би това е по цялостно по колата. Тук в праговете вървят едни 75-ци от BMW кабели. Да споменем, че на BMW плюсовия кабел е... Единственият плюс в едно BMW. Да, единственият плюс в едно BMW е кабела му за тока и той е най-дебел, в смисъл оригинален кабел в кола, това е най-дебелият кабел, който може да се намери. Не, може след малко то ще се види, там дето е с оплетката, това е BMW кабел, просто 4 метра за 40 лева. Дето иначе метъра му 40 лева чисто нов. Да покажем акумулатора на хората. Като цяло целият двигател и тем подобно. Чакай да забършим маслото, брат. Сега вече мога да се гледа. Но да, акумулатор едно. Това е едната банка литий. Тук е втората. HGM. Но да, общо взето акумулатора, както казахме, е преместен отзаде. Тук просто си държа. Да, реално акумулатора отзаде, обаче тъй като си има изкарани плюсове до... Падат им акумулаторите, взимам акумулатора в тая кола, зареждам им ги за 5 минути и ми ги връщам да си ги падат. Да. Оня ден един приятел, че ми звъни в 2 вечерта, брат, помагай, някой ма запали. Викаме, сега идвам да ти подам малко ток. Да, това е двойка дизел, тук малко съм си играл с спрея. Чипосана направена, много огньове фърля, 130 коня някъде. Абе, хвърля! Повече сажда, отколкото огън, ама... Да, има и огън. Това е интересен факт, че много рядко може да се накарат дизел да фърля огън. Да, този може и това не е много готино. В смисъл, това много наранява двигателя, но е много красиво. На дизел не става. Бензина става за 10 минути, ама дизел не. Не искаш. Не искаш. Това беше от клипа. Радвам се, че го изгледахте до тук, ако сте го изгледали. Не? Много искам да благодаря на моят екип. Моят екип всъщност се състои от един човек. Той снима, обработва, занимава с канала и тем подобни. Аз само се прикарвам глупости. Тук служи твоя инстаграм, тук служи моя, тук служи на Наско инстаграма, тук служи на нашите спонсори, а именно Pop Hats. Да, много хубави шапки, аз съм много доволен, целият клип я нося. Красиви дизайни, удобни шапки. Може да споръчате. И да, благодаря, че гледахте и до следващия епизод. В момента наблюдаваме TXD Audio в действие, тъй като човека ми е много благодарен, че го покани в канала ни, да му снимам колата и тем подобни. Той от своя инициатива каза, дай да ти оправя колата, колега, всичко да ти е както трябва. Не, че аз не съм я направил, просто той може да го направи малко по-хубаво, както се трябва да го направя, а не както аз съм го направил да работи просто.
За джаните, какво мога да кажа, брат? Тия Оригинални джанти са 80 лева, брат. Ама аз малко непрофесионално си запалих цигара. Добре, ай. Ама ние още снимаме ли? Виж, за това, брат, снуските, брат. Снуски, брат. Вие, Ню, моля за спонсорство. Да те по-черпя една цигара, ако нямаш пари да си купиш. И цигари имам, добре, брат. добре. Няма да се Айде, притесняваш. разбрахме се. Аз в момента прекарам просто глупости. В смисъл, това няма да се качи никъде, защото пушиш цигара. В смисъл да си еба майката, така ли? Не, просто чакам да си изпушиш цигарата. Добре, може да ако искаш да паузираш видеото. Той ми каза си еба майката. Той си тръгна, даже не да се разочарова.